Намираме се в център за настаняване от семейен тип за пълнолетни лица с психични разстройства, град Хасково. При нас потребителите са жени, като диагнозите основно са шизофрения и биполярно разстройство. Минахме през много трудни периоди от момента на тяхното настаняване до този етап, когато нещата вече са съвсем различни. През един нелек процес на адаптация, през една борба, ако мога така да кажа, с институционалния модел на поведение. Трудностите не бяха малко. Хора, които бяха изключително плахи, изключително несигурни, притеснени. Имали сме много ситуации, в които сме били така горди от добре свършената работа и оказаната подкрепа, защото виждаш промяната, виждаш щастието у някой. Те вече могат да се смеят с нас, спокойни с нас, изпитват сигурност, нямат притеснения, забавляваме се заедно. Хубаво ли ти е тук? Да, хубаво. Всичките се грижат за мен. Силвито, сестрите харесвам. Всичките. Случи се да намерим близък брат на наша потребителка, които не се бяха виждали може би над 20 години. Много спонтанно, с помощта на кмет на населеното място, в което живеят те. Те не знаеха, че съществуват все още. Бяха останали с впечатление, че някъде са починали в някоя институция. И така много емоционален момент да видиш брат и сестри среща след 20 и няколко години. И тогава, когато си успял да помогнеш те не само да се срещнат, ами да изградят една добра връзка, доверителна, близка. Совче, здравей, бате! Здрасти, бато! Какво правиш? Добре! Ей, добре ли си? Бате! Да? Аз искам да дойда при тебе. Ще дойдеш, а не ти обещах. Тесовка е на 48 вече. Минахме през много труден период на адаптация. Плачеше доста често и много. Но успяхме. На този етап си имаме така много ведро и усмихнато момиче. Вие виждате, тя е изключително жизнерадостна, изключително щастлива. Присъствах на тяхната първа среща. Ами няма как, изключително емоционален и скъп момент. Мета дойде при мен и ми каза, вика, Илия, имаш 2 сестри. Да, вика, имам 2 сестри. Викам, но ти май мисли, че викам са починали. Не е, вика. Едната е починала, вика. Не искаше и погребението. И аз станах в шок. Станах в шок, викам, как ще... Да, вика, починала една. И в този момент звъни на Силвия. И дойдохме така с моята съпруга, с моите сестри. Дойдохме на погребението. И аз ги знам, нали, Совка и Живка ги знам. 9 годишни ги знам. Изведнъж да видиш на 47-8 годишни, нещо става страшно. Страшна гледка. Не можех просто да повярвам, че, нали, толкова години са минали да се срещнем. Не са виждали толкова години. Толкова години сме се виждали, видях този момент, който видях, аз да ви кажа направо. Седнахме на колени. Седнах на колена при нея и прегърнах я и беше страшно. Силвия на една страна рони сълзи, ние на една страна рони сълзи и така беше страшно. И сме щастливи със Совчето. Персонала на услугата са 14 служителя. Социални асистенти, социален работник, медицински сестри, хигиенисти, като всички те като личности много различни, изключително различни, но с една обща цел, т.е. грижата и подкрепата на потребители. Имам прекрасен екип, който стои в основата на една добра услуга. Кажи да ми разкажеш как е сега тук. Харесва ли ти на теб? Тук ми харесва, скоро ходихме на концерт, там на 8 септември и там имаше Тони
Димитрова пееше. Хареса ли ти? Много хубав концерт и там Майя Нешкова. Най-новият ни служител започна работа днес, така че нейният пръв ден. Медицинска сестра, която това, което ме впечатли на интервюто, което проведахме с нея, е, че видях желанието за работа точно в такъв тип услуга. Тя каза, аз не съм типичната сестра за отделение, аз съм по-скоро човека, който иска да полага грижи за някой и да бъде подкрепа за някой. Това да почна тук е едно мое решение, което е свързано с тази част на сестринството, милосърдна сестра. Комбинирането на сестринските грижи с социалните услуги, ние трябва да се грижим за тяхното душевно здраве, не само за физическото им здраве, защото все пак те са живи същества, те са хора, които искат нормално отношение от нас. Ели, искаш ли да отсъждаваш? Да. Аз мисля, че те за 1 година и половина много израснаха в нашата услуга. Мисля, че се доближаваме до едни европейски вече стандарти. Мисля, че това наистина е удовлетворение и за нас, че работим тук, че сме отдали така цялата си любов, цялото си време към тях. Всички колеги работим с сърце и душа, действително. Сутрин, обед и вечер, дори следобедна закуска имат. Има си дежурни, ето там е списъка. Винаги са по двама. Сервират храната, дори сами могат да се справят да се изсипят от тарелките в чинийки, в купички. Сипват си храната, разнасят я из масите, лъжички, хляб. Когато е обяд и вечеря, и хляба сервират. Когато те са добре, виждам, че са доволни, щастливи, обгрижени и спокойни, смятам, че екипа ми си върши работата правилно. Даваме точно това, даваме страшно много подкрепа, много грижа, много внимание, много обич, много топлина. И получаваме същото. Условията са хубави, правих стаята и видях нещо уникално, много ми харесва. Може да е далече, но удобстват се. На добро място. На добро място. Спокоен сме, че добре ръце. Винаги има още накъде. Тоест, можем да дадем и още, и повече, и смятам, че трябва. Това е непрестанен процес. Това е и целта, да имат възможност за по-добро бъдеще. Високи сини планини, краки и равни линии, небето къса от коприна, това е моята родина. Небето къса от коприна, това е моята родина.